Тук има някакви 68. Те се бяха да пишат дали не е в ти. Виждам рок. Коментарите. Хората, такова. Не, вижте за групата ли пишат да ми чу. Какво пише аз? Нашата група е глупак. Мълче, че направо не ми е добре последни 2-3 дни. Какво да ти направя? 40-50 минути преди звъни, като влезе кръда. Ето, отива човека вече. Той е там, ма. Отива да пазарят и какво прави, да има. Защо няма радост? Да с песен с човек да спи. За те. Кой друг ще да откриваш? С малък. Брачет? Да. Той до 6 часа на работа ли ще да? Не, 6 часа трябва да си тук вече. Той ще е тук, ама. Докато това прави. Поне половин час. Бе, към 7 по-малко направим. Те тогава ще ходите тя. Ето, тук след 7 ще трябва да ще да е там. Стяни, може да парите от бълмусни да чуем по-рано. Какво правим от 7 часа? Ма той снима, той иначе идва с него. Ние за първо чака Какво го. да седим до 7, ще седим там, ще се въртим, ще нареждаме, ще правим строим. Брат, той е 4 часа сега. Че е за 3 часа. Аз сега ще пострижа ето малки. Не те да ме гледаш. Да, само ще иска да брат, аз дойда. коса нямам, бе. Даже и с шевъра няма да минаваш. Само Ама Мило, аз знаеш колко имам да оправям, ма брат. Той човека вика, ще да склада, защото треди, че иска да тръгва страната. Кажеш, тръгвам 9. Коя? Той И за какво ще бъде? на работа има нещо. Се разпада, става на едно трифено, ще отдай да беше. От ефтенто. Колко ще трябва, колко прави той?